Ето какъв апартамент не трябва да си купувате. 49 квадрата панел за 120 000 евро. Град Варна, квартал Мол. Сигурно този апартамент идва с абонамент за Netflix. Двустаен апартамент 49 квадрата продава се напълно реновиран до ключ от собственика, разположен на втория етаж от 5 в панелна сграда. Жилището е с югоизточно изложение и обща площ около 49 квадратни метра, 44 квадратни метра чиста площ и 5 квадратни метра общи части. И така нататък, и така нататък. Собственика няколко пъти е повторил една и съща информация, като на това, че е 49 квадратни метра, както в заглавието, така и в описанието. Като в самото описание става ясно, че апартаментът всъщност не е 49 квадрата, а е 44 светла площ, която е използваема площ. Много ясно в началото на обявата е описал, че е от собственик. Тоест по-нататък в обявата не е нужно да упоменава, че не се плаща комисионна. Аз съм брокер, да, и получавам комисионна за свършена работа, но ти гарантирам, че ще намеря много по-добра оферта, отколкото да си купиш този двустаен панел светла площ 44 квадратна метра на цена от 119 900 евро. Нека сме честни, Муалс е супер квартал, но 2490 евро за панелка си е супер много. Не си направил сделка, направил си услуга на продавача, аз не работя така. Напиши в коментарите какво мислиш. До скоро!